Ако обмисляте PPF, вероятно има много въпроси. За това ще ви покажем как протича процесът при нас. Първата стъпка винаги е кратък разговор. Свързвате се с нас, обсъждаме автомобила, дали го карате надълго или само в града, за да изберем правилната защита за вас. Не всяка кола има нужда от пълна защита. Затова записваме час и правим оглед. При приемането на автомобила правим оглед на състоянието на боята, дали има някакви дефекти, дали трябва да се полира, дали трябва да се коригира по-сериозно боята. Полираме колата едностъпково, независимо дали е на 2, 3 или 100 км. Ако се налага по-сериозна корекция, го коментираме, разбира се, с клиента. Подготовката е най-важната част от целия процес. Когато приемем автомобила, ние го измиваме детайлно, деконтаминираме го, подготвяме го за поставяне на фолиото. Защото ако поставим фолиото при неправилно подготвен автомобил, всичко отдолу се запечатва. Самото поставяне отнема няколко дни. Зависи дали е цялостно или е само предница. Работиме в контролирана среда и работиме с топ марката в света JSWF. От 7 до 10 дни от поставяне на фолиото ви очакваме отново при нас в студиото, за да направим ние първото измиване на автомобила. Нашата цел е, когато си вземете обратно автомобила, да разберете, че сте избрали най-правилното решение за неговата защита и да сте спокойни години наред. Нашата мисия не е просто да ви поставим защитно фолио, а да ви дадем спокойствие. За да може дълги години да се радвате на безупречен автомобил. Сякаш току-що излиза от шоурума.